Но аз се молих за теб, да не ви да отслабне вярата ти. И ти, когато се обърнеш, утвърди брата да си казвам Амин. Защо? Помислете сега Църква Христова. Тук ли сме? Амин. Помислете сега. Защо Сатана е изискал? Сервира апостол Петър Исус и казва: Симоне, Сатана, ето! Сатана ви изисква. В множествено число. Не само Петър, но всичките. Сатана ги иска. Кого иска Сатана? Защо ни каза Исус да иска някой фарисей, някой книжник, някой лицемер? Кого иска? Учениците. И той казва: Симоне, Симоне, ето! Сатана ме изисква да ме пресее като жито. Но аз не мога да ми остави твоята вяра. Защо го гониш? Защо ти искаше? Защото Сатана ги мразеше. Понеже те имат свидетелство на Исус в себе си. А когато Сатана иска някого, искам да ви кажа, че този, когато Сатана иска за себе си, той ще преминава големи трудности. Понеже този, когато Сатана иска, той служи на Бога. Става на Бога. И за това Сатана ще му вкарва трудности в живота. Понеже този човек служи на Бога. Ако вие служите на Бога, искам да ви кажа, понеже ние служим на Бога, ще говоря по апостолато, понеже ние служим на Бога, Сатана иска. Сатана не изисква. Разбирате ли? Но благодаря на Бога, че имам един ходатай от дясно. Слава на Господа. Който поддържа вярата ни в Господа. Да бъдем силни и непоклатими. Да имаме вяра в Исус Христос. Халелуя. Амин. Сатана казва ви изисква. И затова искам да ви кажа. Изисква ви, защото Сатана ги мразеше. Те носиха свидетелството на Исус. И Сатана не ги искаше, защото те разкриват Божията тайна. Те разкриват, всяка дух ги помагаше да разкрият Божието същество. Затова Сатана не ги искаше. Така, гледаме Сатана как се цели в човека, който имаше смела вяра, който ходеше по вода с вяра. Разбирате? Апостол Петър, слушайте внимателно, апостол Петър с вяра, когато видя Исус, каза: Господи, да дойде ли по вода? Вижте каква вяра имаше Петър. И когато каза Исус дойди, той тръгне с голяма и смела вяра. Айде някой там да ходи по вода по морето. И по някой да кажа. Вижте каква вяра имаше Петър. Господи, да дойде по вода. Дойди. Почне да ходи. Да, за в момент се усъмни. Тъй почва да пътува, му казва: Господи, спаси. И Господ го спаси. Но искам тук да видите вярата му, която той пак ходеше по водата. Понеже виж каква силна вяра имаше в Църква Христова и ходеше по водата, отиде при Исус. Сатана къде се цели? Човекът, който има силна вяра. Слава на Бога. Слава на Бога, казвам, че Петър имаше силна вяра. Затова казвам слава на Бога, защото това е пример за нас. А Сатана се гърчи. И Сатана се цели в човек, който има силна вяра в Създателя си. Затова Исус го предупреди, му сервира: ето, Сатана ме изисква. Днес искам да ви кажа църква. Ето, Сатана не изисква, за да ме пресее като жито. Но Господ Исус Христос е с нас. Амин. Ще се обърнеме и ще помогнем на нацията си. Слава на Бога. Затова трябва да се обърнеме, защото виждам, че Святия Дух работи. Господ се застъпва за нас. И като се утвърдим, ще излезем и ще утвърдим нацията си в Господа да повярват и да бъдат спасени. Казвам Амин. Не искам да ви кажа, пригответе се за битка, Църква Христова. Няма да има мехимаство, няма да има покой, няма да има
утешение. Утешението ни е един ден при Господа. Амин. Но тук стои ни битка. И ти трябва да се радваш, и аз трябва да се радвам. Но знай, че след всяка буря идва и затишие. Ако ти си силен воин, Божието Слово казва, покори се на Бога, съпротиви се на дявола и той какво? Ще избяга. Ще изчезне от тебе. Затова покори се на Бога. Радвай се в трудностите си. Величай Господа. По този начин се покоряваш на Бога, на Божието Слово. Алелуя. Тогава ще дойде твърдост върху тебе и Сатана ще бега с километри от тебе, казвам. Слава на Господа. Алелуя. Така. Евангелието на Йоанна, 15 глава. След Лука. Да видим се колко търпение имаме. Гладни сме за Божията гласа. Амин. Със сигурност ще има благослов. Повярвайте. Втора глава, Евангелието на 15 глава, 18 стих казва така. Слушайте внимателно, предупреждение. Църква Христова. 15-18 Евангелие на Йоанна. Казва Исус, нали така, че да не го гледа? Ако светът ви мрази, говори към учениците си, ако светът ви мрази, знайте, че преди вас мен е намразил. Сега, слушайте внимателно. Знаете ли, вече е време да се облечем с шлема на спасението. Време да вземем, може, оръжията, мечът на духа, Словото на Бога. И да приемем реалността. Защото вече аз съм я приел. Аз съм приел вече битката. Защото знам, че Исус е с мен. Няма да падна. И ще побеждавам, защото Исус Христос е с мен. Победите. И всяка битка ще бъде завзета. Всяка територия ще бъде завзета. Защото Исус Христос победи на Христа. Аз съм последовател на Христос. Ние сме последователи на Христос. Амин. Алелуя. Слушайте, Исус казва не аз. Ако светът ви мрази предварително, защото преди малко казах, се аз съм в трудност, се аз така се случва, ама се на мен ми се случват тези неща, ама се на мен ми говорят точно, ама се на мен така, се аз съм така. Защо си така? Зададе ли си въпроса? Защо гониха Исус? Чакайте сега, слушайте внимателно. Защо гониха Исус с камъни да го убие? Защо го плюеха? Защо го мразиха? Защо? Кой го мразеше? Света. Защото той носеше какво? Избавление. Спасение за всяка човешка душа. Амин. А сега неговите последователи ще бъдат гонени. И както гледаме в Иран, нашите братя християни биват убивани с автомати, обезглавявани. Но те въпреки това, давайки живота си, те пак победиха Сатана. Те пак са победители. Разбирате ли? Тази е голяма трудност да ти убият с автомат и да ти вземат врата. Да знаеш, любите, че умираш. Въпреки това, нашите братя в Ирак и Пакистан, те пак победиха тази голяма трудност. А сега те се наслаждават и се радват при Господа, казвам Амен. Сега тук ние сме в такова състояние, а ние живеем в благодатно време. И Бог помисли в Полша да се чуе гласът му. И ние трябва да ценим гласът на Бога. Защото Неговият глас е живот. Неговият глас е благословение, освобождение, развързване и вечер. Така, ако светът е мразен, знайте, че преди вас не е мразен. Да, светът ще те мрази, защото носиш в себе си
разпънати от Христос. Светът ще те мрази, защото в тебе живее Христос. Светът ще те мрази, защото вярата ти е в Христос. Светът ще те мрази, защото имаш вече живот при Христос. А кой живее в света? Сатана. Ако не го гониха, ако не го мразиха, и тебе ще гонят, и тебе ще мразят. На него, на Исус Христос казаха, този не изгонвали да му чрез началника на бесовете Веезаву. Направиха нашия Господ демон. Разбирате ли? Тук искам да ви кажа, че както говориха срещу Исус, ще говоря и срещу тебе. Разбирате ли? Ще говоря и срещу тебе. Ще говоря и срещу мен. Ще говоря, че си такава, че си такъв. Аз съм такъв, иначе. Но трябва да се радваме, когато нам говорят и когато ни хулят. Ако не се радваме, това означава, че не сме изпълнители. Говорят ми нещо, аз се ядосвам. Говорят ми нещо, аз съм най-стрихавия. Ами нека ми говорят. Разбирате ли? Аз се радвам. Ако ми кажа последна круга каква беше срещу мен, ще се засмия. Да ви я кажа, дали ме кажа, няма да няма смисъл. Няма смисъл. Но се радвам в това. Защо? Защото имам Исус в себе си. И църква, която обича Исус. Разбирате ли? Благодаря на Господа, че има църква, която обича Исус. Църква, която ни обича слава за себе си. И църква, която прави нещо, да се изявява, за да може да стане нещо. В смисъл, някой от църквата да стане нещо. Не. Аз се радвам, че има църква, която се радва в Исус. И слуша Божия глас. Слава на Бога. Ако светът вас ви мрази, знаете, че преди вас не е намразил. Дали е така? Да, така е, доказва го. Пак 1 Йоан, посланието. Първо Йоана 3:13. Първо Йоана. След Петър, първо Петро, второ Петро. Първо Йоана казва така, 3:13. Не се чудете, братя, ако светът ви мрази. Амин казвам на Божието Слово. Как да амин казваш? Как няма да казвам амин? Съгласяваш с Божието Слово, за това казвам амин. Какво казва Божието Слово? Не се чудете, братя, ако светът ви мрази. Сега, да помислим. Стегайте се, ще има Божието Слово. Сериозно. Слушайте внимателно. 3:13. Не се чудете, братя, ако светът ви мрази. Какво означава? Не се чудете, братя, ако преминавате трудности. Не се чудете, братя, ако ви говорят зло. Не се чудете, братя, ако светът става срещу вас. Не се чудете, защото преди това мразиха Исус. Говориха срещу Исус. Така. Искам да видя само едно нещо. Да не се чудим, че светът ни мрази. Евангелието на Йоанна, пак влизаме в 15 глава, 19 стих. Ще ми става още по-интересно. Евангелието на Йоанна, 15 глава, 19 стих. Не се чудете. И Божието Слово казва 19. Ако бяхте от света, светът щеше да люби своето. Разбирате тук сега. Ако
Ако бяхте от света, света ще се заради своето. А понеже не сте от света, аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Ненавижда. Тоест, сатана. Понеже вече не сте от света, ако бяхме от света, света ще да ме люби. Разбирате ли? Но понеже вече не сме от света, светът не мрази. Винаги си критикуван. Винаги зло говори срещу тебе. Винаги ти ще преминаш в трудности. Но Божието оказва, радвайте се. Омразата на този свят към теб е с цел, за да събори и погуби вярата. Да събори вярата. Понеже ти си в Бога поради тази причина, след по-Христова. Сатана иска да събори вярата. Отворете в Матея. Евангелието на Матея, 5 глава. Казва така, 5:11. Като отидете вкъщи, тези, които си будете записки, прочетете си го пак. Казва така. Блаженни сте, когато ви хулят. Слава на Бога. Блаженни сте или означава одобрени сте. Добре е за вас. Блаженни сте, когато ви хулят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мен, казвам амин. Ако не сте от Бога, няма да ви говорят зло. Ще ви говорят добро, ще се сърцета, но понеже вече сме в Бога, ще има клюкарство срещу нас, ще ни говорят постоянно и ти трябва да застанеш срещу това нещо. Вижте, много християни говорят против някого, пасторът такъв, аз няма да отивам. Пасторът такъв, аз няма да отивам. Този брат е такъв, аз няма да отивам на църквата. Тази сестра така ми направи, аз няма да отивам на църквата. Днеска много християни постъпват по този начин. Разбирате ли? Това е голяма грешка.